Здравейте, колеги! Имам един проблем с една задача и се надявам някой да може да ми помогне. Предварително благодаря за което. Тази задачата е по теоретична механика и така, на пръв поглед е доста лесна, обаче нещо не мога да се справя с нея. Така, тук съм начертал една схемата на задачата. Така, имаме една материална точка, която се движи по полуокръжност. Така, вследствие на силата на тежестта. Така, тази полуокръжност е грапава, което означава, че имаме сила на трение и започва движението си от положение А с начална скорост V нулево и достига до положение Б. В задачата се търси каква е минималната стойност на скоростта V нулево, така че материалната точка изобщо да достигне до положение Б. Тоест, аз го разбирам, минималната сума, така че тук скоростта да бъде 0. Така че да нямаме по-голяма от 0 скорост в положение B. Така, знаем, че е грапава с коефициент на трение μ и също така знаем радиуса на кривина. Така, на пръв поглед задачата изглежда лесна, много лесна даже, обаче на мен нищо не ми се получава. Пробвах се няколко дена. Пробвах се да я реша с метода с теоремата за изменение на кинетичната енергия, обаче не ми се получи. Пак не получих резултат. Също така се пробвах и с теоремата за изменение на кинетичния момент около точка О. Но пак не достигнах до никакъв резултат. Ако някой може да ми помогне, ще съм много благодарен.